Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един от многото начини да направим сайдчейн между кик и бас, но в частен случай, когато нямаме кика отделно, а имаме цяла група с барабани и всички видове бас събрани в друга група. Гледайте, за да разберете. Аз съм Петър Костов, Бате Пешо, Студио Бъстър. Така, това, което съм заредил предварително, днес са барабаните и басовете на 3 парчета, различни, като идеята е, че за целта, за да може да постигнем този ефект, ние трябва да копираме барабаните на отделна писта и да ги филтрираме, да отрежеме само кика, но да го направим чрез плагини, така че да не си играем да го правим на ръка, а да може това да се случва автоматично в цялата песен. И съответно аз съм използвал гейт, след което съм изрязал с EQ честотите, които не ни трябват, прямо хай-хатове и така нататък, за да може да остане само тригера за баса, след което съм го вързал с сайдчейн компресора, който използвам в случая. Това е Kickstart 2 на Ники Ромеро. И накрая съм сложил един лимитър, който просто да направи ниво, което да позволява да чувате ясно какво правя. Така, нека да започнем от начало, обаче ще махна всички плагини и съответно ще остава само кик и бас да чуваме през този лимитър, който почти не работи. Пускам другото. Третото. Така. Както казах, направил съм си отделна писта за сайдчейна, която ще я ротираме да мине през лимитъра, за да може да чуеме реално какво правим на тази писта. Това са барабаните. И това, което аз съм използвал, е малко по-засукан гейт. Това е стандарт гейт на Sir Audio Tools, който горещо ви го препоръчвам. Най-вероятно ще направя отделно видео за него, който изглежда по този начин. Има си стандартните контроли като всеки гейт, но има и някои по-така засукани настройки, които позволяват повече точност при филтриране на даден звук. Начинът, по който аз ще го използвам, е доста стандартен. Това, което ще направя е с threshold ще си задам прага, в който той започва да запушва. Гледаме отгоре надолу като сила. След това ще задам кои честоти да активират този тригер и съответно вече чрез настройките атака, релиз, холд и така нататък ще настроиме да остане само когато удари кик. Но имайте в предвид, че когато удари кик, това е група с барабани, може да има хай-хатове отгоре, може да има краш, може да има перкусии и така нататък. Нас ни вълнува само кика. Затова ще направим следното. Маркирам си някакъв регион и пускам да чуя. Първото нещо, което правим е threshold да го настроим да бъде по-адекватен, да търси само кика, след което задавам режим на детектор, който да използва, съответно давам перкусив и сайдчейн трябва да бъде интернал. След което бих си настроил филтрите, така че да мога да взема само кика. Мисля да използвам по-така стръмни филтри, по-крайни стойности, за да може да е по-точно процеждането на кика. Ето и виждаме, че го изяжда лека по лека. Затова бутам атаката. И малко коригирам честотния детектор как да работи. Значи бутам атаката на 0 и вече почвам на ухо да търся. Това, което ни интересува е само дължината на кика. Не ни вълнува дали по време на дължината на кика ще има хай-хатове и така нататък. На този етап. След това вече ще го променим. Препоръчвам ви да използвате oversampling. Аз няма да прекалявам, ще използвам по 2, след което бих си настроил look ahead функцията, която да позволява на тригера да вижда малко по-рано, което кара сигнала да забави лекичко, но всеки DAW в днешно време има такъв модул, наречен Delay Compensation,
дилей компенсатор, пише го по различен начин на различни места, но функцията му е една и съща. Това е да забави толкова всички писти с по толкова, колкото е нужно, че те да свират заедно накрая. Понеже всеки плагин има някаква латенция, която създава, понеже работи. И работата му се случва последователно, затова се налага да се добавя тази латенция. Това е друга тема, която ще обяснявам за буфер сайз и така нататък, кога при какви латенции се работи, но сега ви показвам в най-общия смисъл как бих настроил този гейт да работи. Сега ще го пусна на луп, да свири и след това ще се изрежа чрез атакър, релиз и холд само ударите на кика и всичко в това време. Мисля, че така е добре. След което, сега тук в тия настройки, опадащото меню на Filter Off, имате настройки. Аз най-често ползвам Deblade, когато става въпрос за живи барабани. Много добре се справя. Друго, което може да подадем малко е кни и коляното, съответно да започне по-плавно да детектва. За мен е супер. Следващото нещо, което бих направил, това е да сложа едно EQ. Вижте, нещата ги имам направени предварително, просто искам да видите как се случват, кога какви решения взимам. Значи аз ползвам Кирчов EQ, много е флексибъл в днешно време, ако мога да използвам този израз. Задавам му 117 бита дълбочина, работи много добре и функцията под B. Съответно, това, което ще направя е да си филтрирам тези честоти, които не ми трябват. И готово. Това е достатъчно, за да направи тригер в баса, който да бъде адекватен според честотата на кика, защото ние не губиме тона на кика в тригера, ние не губиме дължината. Общо взето най-важните неща ги имаме. И съответно това нещо ще помогне на сайдчейн компресора, който ще използвам, да подходи адекватно спрямо баса, а да не реже честоти, които няма нужда. Така, след като съм го настроил, вече имам изолиран кик, спокойно може да проверим и на другите песни. Имайте предвид, че това в момента е много тежък компромис, който технически се случва. По принцип тия неща се настройват за една песен, аз ги правя на 3. Но предварително съм си подготвил нивата, така че да съвпадат и би трябвало да работи и на 3 трака. Пак имаме само кик, значи се справя добре. Ето тук пак. Идеално, даже има и такива гост кикове вътре, които не ги унищожаваме. И сега, следващата стъпка е това нещо да го пратя в този канал, да го изпратя в бъс, който използвам за тригер на сайдчейна, kick сайдчейн. Така съм го кръстил, така работи за мен. И му давам това соло, мисля, че беше соло импрес, не знам как се казва. Когато солото е сиво, това значи, че където и да натисна другаде, каквото и да правя, това ще продължава да праща сигнал към този бъс, който съм избрал. Тоест, винаги ще имам сайдчейн. И следващата стъпка е на самия бас да добавиме компресора, който бих използвал за бас. Сега, това не е точно компресор. Момент, че се загубих. Да. Това не е точно компресор. Kickstart е плагин, който работи с идеята да създава по-лесно пулсациите на EDM музиката в днешно време, но може да бъде използван за страшно много други неща. Има синк по темпо, има по MIDI тригер, по аудио. В случая ние ще използваме аудио режима, т.е. това, което ще тригерва, което ще активира тъкинг ефекта, е аудио, което ще вземеме от Kick Sidechain L. Примерно, в левия канал. Не може да взима от двата, взима само от единия. След това си избирам друга крива на дъкинг, която по-ми харесва. Оставям си го на 100% и пускам.
Местейки тая графика, може много добре и много точно да дефинирате кога точно да отпусне дъкинга. Съответно, идеята е, че може визуално да го видим, не е нужно да пресмятаме релиз, атака и така нататък. Просто го виждаме кика с баса как стоят заедно. Но не е това причината да направя това видео. Причината е, че тук използваме режим Bend, който може да ни помогне да бъдем по-конкретни в това кога и къде да прави този дъкинг. И съответно аз си го настройвам винаги, за мен това работи на 90 Hz. И това е. Пускам другото. И пускам третото. Надявам се, че съм ви казал нещо полезно, което да използвате в практиката. На мен ми се случва при STEM мастеринг много често да се налага допълнително да правя сайдчейн на кик с бас, но нямам кик и съответно ми се налага да го взимам от барабаните, които вече са в група. И за да не си играя да го правя на ръка, това е един ефективен начин, който работи за мен и до ден днешен и го ползвам ежедневно. Беше ми много драго. Петър Костов, Бате Пешо, Студио Бъстър в YouTube. Абонирайте се.